Не ми дай колко пари е глобата за изпреварване в Белгия. Три камиона са да му се не види. А то пред автовоза, мисля, че това е българска фирма Нунки. Не съм сигурен. Гледай, 83 караме направо наистина. Аха, Нунки, Рус. Рус. Като видях Нунки, стих, че това е българска фирма. Ток вятър има. През дърветата плати камионите. Знам дали няма да стигна полицейска кола отзад. Ама щом белгийците не смеят да изпреварват в Белгия, значи може да са сериозни глобите. Копалето мръсно. Зад мен се натрупа сериозна колона коли, дано да няма полиция. We'll be right back.
е полицейска кола. Е, само изпревар в момента. Ако са били малко по-близо до мене, ще ли ме скиват, че изпреварвам? Я видим дали мога ги настигнаме. Белгия е това със знаците. От 7 вечерта до 6 сутринта е разрешено изпреварването. Иначе не е разрешено. То номера му е 3 седмици. Дали не е полицейска кола? Къде караш, бе, нали е King of the Road? Тей, цървулите, немски. Карайте 7,6 км. А когато llega con su falda amarga, todo prenda persigue. Para ver dónde va. Yeah.
каква готина мацка беше с тази мазличка. Много коли има отзад, не мога... Мога да има полиция. Булсат, абе, не знам коя е тази фирма, българска фирма е, на ремаркетата им е нарисувано някакъв български човек и пише помогнете, българско име пише, има снимка на човек, да подкрепиме некой си там. Ама не Кобрат Пулев, а некой си там да го подкрепиме. Хай маена! Тук малко жица, ако са вкарали на тази песен. Два ти пътя, като в България. То бетонено отдолу по принцип. Ама и с асфалт заливан. Циганска работа. Тие бългийците са мошеници като българите. С 60 км в час се разглоби камиона. Некъв пич изпреварва обаче много сериозно. Си веко. Само така пичевал, ама мен няма да успееш, гаранция на 100%. Защото Иван от ProTuning се е постарал достатъчно да не могат такива като тебе да ме минават. Thank you.
Да, Коте! Чуваш ли, Миличко? Здрасти, Коте! Да. Здрасти, как си? Шефа вкъщи ли? Тамани!